Ако гаджето ти носи този парфюм без теб, подготви се други жени да го спират и да му правят комплименти. Една приятелка ми го показа, помириса го и веднага си казах: "О, не, това е опасно." Мирише толкова скъпо, че още на следващия ден непозната жена спря приятеля ми в магазина и го попита какъв е парфюмът. После започнаха комплиментите навсякъде, в офиса, в заведения, дори пред мен. Най-шокиращото – парфюмът не струва 400 плюс евро. Това е клонинг на Крит Авентус, който мирише почти 1:1 с оригинала, но струва около 29 евро и 99 цента и трае над 10 часа. Честно, очаквах евтин аромат. Получих парфюм, който кара хората да се обръщат след него. Ако си мъж и искаш да оставяш силно впечатление още в първите 5 секунди, това е ароматът. Линкът е долу. И побързай! Зареждат го постоянно и пак свършва. Arabic Sense. Лукс на достъпна цена.